Пералното ми шкафче вече не прилича на склад. Имаш гел за цветно, гел за бяло, омекотител, нещо за петна и резервна бутилка за всеки случай. Аз също имах. Шкафът беше пълен, пластмаса навсякъде, капачки, мирителни чашки, разливане. В един момент си казах, защо ми трябват 5 продукта за едно пране? Смених всичко с кърпичките Blue Mission. Една кутия, 120 пранета. 15-16 цента на пране. Половин кърпичка за стандартно пране. Цяла за по-голямо. Разтваря се напълно дори в студена вода. Няма бутилки, няма мерене, няма хаос. Шкафът ми е празен. Процесът е прост. Минимализмът не означава лишение. Означава по-малко излишно. И когато избирам Blue Mission, избирам нещо по-голямо. По-малко пластмасови опаковки в дома ми. По-малко пластмаса, която стига до реките. Blue Mission организира почистване на брегове и реки и работи за намаляване на отпадъка от всяко домакинство. Ако искаш да намалиш шума в шкафа си и шума в ежедневието си, може би не ти трябват повече продукти. Може би ти трябва по-малко. Виж Blue Mission, като последваш линка в описанието.